Здравейте, приятели! Вижте наша фенка какво пак ни изпратила на нашите деца. Нямаше нужда. Това се казва Крис от Елин Пелин. Цвети. И нейните приятелка. Те са от Елин Пелин. Цвети ли беше? Да, Цвети. О, тя и нейните приятелки пак ни зарадваха децата. Цвети, нямаше нужда, Злато, но пак ти благодаря. Аз работя вече. Да, вижте какво работи им доказаха. Лакомства, пак играчки и такива работи. Ето, гледайте. Цял чувал. Погледнете за какво става въпрос, хора. Да е жива и здрава и момиче. Ама Цвети, нямаше нужда, аз вече работя. Помагайте на други хора, които са много по-бесващи от нас. Благодарение на вас, ние достигнахме до това нещо. Вие не дигнахте. Както ни дигнахте, така може и да ни съборите. Повярвайте ми, защото не се знае днес какъв си утре, какъв ще станеш. Затова, че не забравяйте откъде сте тръгнали. Погледнете, хора, гледайте колко. Това е всичкото е с храна. С храна. Много работи. Също така и да добавя. Те искат да помагат и на други хора, доколкото дочух, не само на нас. Браво, Цвети, продължавай. Нека Господ да ви благослови, понеже помагаш. Виждам, че се натискаш да помагаш. Ние даже отказваме, ти помагаш на сила. Помагаш, браво бе, човек, ти си голяма и над, явно съметна на баща ти и над. И тъй, нали, тати? Вземете си нещо. Вземете си. Той зная. Той ли искаш? Да, го кажа. Какво ще кажеш на Цвети? Я кажи какво ще кажеш на Цветито. Какво ще кажеш? Благодаря, Дати. Да си жива и здрава. Ти какво се казва, тати? Всичките. Да ги обичам всички. Ще обичаш, бе, ще обичаш. Цвети, много ти благодаря. Просто не знам вече какво да кажа. Уникални сте всичките, където ни помогнахте. Много ви благодаря, където ни помогнахте. Ако не бяхте вие, аз нямаше да имам кол, стая и баня. Вярно, 3 години съм се мъчил, но си заслужава тези 3 години. Повярвайте ни. Пожелавам го и на всичките, дори на душманите, и на тях, и те да го имат. Те първо започвам, имам от коментарите, където викат: вие защо не правите стая за децата? По-нататък, сега повечето си спи малкия, пак мъничката принцеса спи при нас. Ние сме купили краватче, тя се спи в нашата стая. На пролет и на лято, живот и здраве, той ще си има собствена стая и тя ще си има стая. Благодарение пак на вас. Аз имам стая. И ви казвам, някои хора се опитват да се свържат с мене. Не мога да се свържа, защото явно не сме до реката, ли, на Viva.com сме и по Viber или по месенджера. Но той е стар телефон, не само телефона ми, картата ми е на 9 години, 10 и по някой път идва обхват, няма обхват. Не ми се сърдете, че не мога да ви отговоря. Това са много фенове, но от време на време поглеждам, нали, коментари или Viber, но нямам готово време, защото аз от сутрин до сутрин работя. Повярвайте ни. За това, че не се сърдете. И който бърза да ми пише налично, да мога да му върна машинката, да пробва при друг човек да му я направи. Не ме разбирайте погрешно, искам да ви ги направя, но обаче аз съм най-добрия. Повярвайте ми. Повярвайте ми. Аз съм най-добрия. Благодарение на вас. Обичам ви. Какво ще кажете? Цвети, благодаря ти, Злато, пак те казвах. Нямаше нужда. Цвети от Елин Пелин. Обичам те, теб и другите. Брата Цунка, че си много сладка. Виждате ли, къде казах? Някои хора казаха, че жена ми е грозна. Не е грозна, виж какви хубави деца ми направила, бе. Не е грозна моята принцеса. Ето, това исках, това обичам в нея. Колко години, 9 години или 10 вече, не ме е оставила, а пък много жени имаха възможност. Някои жени правят и виждат, че в него няма потенциал да изкарва пари и че е бедняк и го оставят. Въпреки това, тя виждаше в мене беднотията. Но тя ми каза: вика, няма да се откажа от тебе. Продължавам напред. И така стана, виж. В бедност ме подкрепаше и ето. Виждате ли? Не ме оставя. Ако беше някой друга, да беше го оставил. Ето това харесвам в нея, че ме остави в болест, в бедност и в мрак и в без токи, без вода. Тя ме остави. Не ме остави, извинявайте, че вече се обърках. Нали? Така. Обичкам си я. Цвети, благодаря ти.
Обичам те. Живе здрава ми бъди. Ти и другите. Обичам. Какво ще кажеш? Обичам ви Да, да съм сте така. здрави. Какво се сърди пак? Какво има? Върнат от училище. Добре. И ви казвам, обичайте се и не се разделяйте. Проклинам ви не да се мразите, да имате вечна любов и да се обичате. Обичаме ви.